Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, искам да ви кажа, че това може би ще бъде последният епизод, защото днес би трябвало да минем играта и тъй като не знам дали ще има нови апдейти и кога ще има, ако желаете да снимам когато излезе нещо ново, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега да се захващаме за работа, защото аз съм много зле. Така, сега ще минавам нещо за втори път, тъй като допреди малко почти отключих онова там горе и когато погледнах към OBS видях, че не съм снимал. И добре, че си пазя стария сейв, така че да видите и вие. Добре, нека първо вземем въжето, защото след около 40 минутно лутане се сетих къде може да и се оказа там. Така че сега без да губим време, поне ще свършим нещата по-бързо, защото преди щеше да се наложи да режа от епизода супер много. А сега поне знам какво трябва да направя. Опала, преди съседа бъгна много яко и буквално си взех ключа без да ме докосва. Чете това, преди тук не съм го видял, окей, няма нищо. Така, в момента се намираме в спалнята на съседа и освен въжето, тук можем да намерим и тази камера. И дайте да се махам, че той май ме видя. Почва да си пише паролата. Твар мръсна. Така, излизам. Друго, което се сетих, как се отваря инвентара, защото се бях качил на въжето и се чудя защо не мога да се извадя кралбара. Така, тази камера я монтирам както преди, ето тук, за да мога да се гледам като финиширам. Така, сега първото нещо, което ще свършим, е да махнем тези дъски от там. И реално, тук още случайно открих, че от тук се качваш супер лесно на покрива. Аз преди се мъчих по тая тръба 3 часа и се спуках да се нервя. Така, не го знам къде е съседа, но ние ще пуснем въжето. Ето го, той си тръгва от къщата си, окей. Супер. Бях забравил и как можеш да се катериш по въжето, но добре, че в настройките показвам. Така, сега вадим кролбара и махаме тези дъски. И докато съседа го няма, трябва бързо да отида и да взема ключа. Така, окей. Пускаме надолу, защото после въжето си остава свито. И реално пак трябва да се кача отгоре. А сега ще мога и отдолу да си го хвана. Добре, съседа го няма. Без да използвам пожарогасителя, ще направя просто най-лесното. Ето така, мале, какъв джъмп само направих. Но за да стане по-бързо, ще се върна да го взема и него. Защото иначе става супер бавно и може би към 3-4 минути чаках. Къде е той? Чувам го някъде тук. Ай, върна се в къщата си. Гад мръсна проклета. Добре, бързо да се върнем и да видим дали ще смени посоката. Че активирам ли пожарогасителя в къщата, вдига се супер много шум и той веднага разбира, че сме в неговата къща. Другото, което е разбрах от вас, че с часовника мога да го разкарам от което и да било място, като го хвърля в земята и се активира алармата. Само че уви, аз изгубих часовника, по принцип беше ето тук. Ама нямам идея къде изчезна. Добре, все още не е обърнал посоката. Чух го да лети. И сега просто явно ще трябва да поспим. Абе, брат ми! Абе, вижте го, бе! Ей! Ще те бия! Па! Единствено ключа ми остана да взема. Добре, не го е видял все още. Хайсо ми колко е... Не го е видял, трънки. Ох! Преди 10 часа се занимавах с това и сега отново ще трябва да се занимавам. Защото не съм си цъкнал гадния бутон за снимане. Оф. Най-мразя като направя нещо и да го правя отново и да не се получава и първия път да не се получава. What?
Абе, този какъв шут ми наби? Изобщо пипна ли ме? Че аз не видях. Добре, ще направя следното. Буквално ще застана на същото място, дето и преди бях застанал. Преди, ей така стоях. И докато не падна на нулата, не мръднах от тука. Така че, айде. Заставам и няма да мръдна. Това може би е късметлийско място. Късметлийско, друг път. Ах, да ти... Точно половин секунда му трябваше. Влизай. Хайде влез бе! Така. Давай! Той идва. Въздуха няма как да ме хване. Ще го изгасим по малко по... Взех го! На косъм бях! Видях го как щеше ме хване. Айде! Дърпай смешка! Защо ме гони извън картата? Помощ! Помощ! Ох, пребих се. Не. Не знам на къде да бягам. Изчезна ми пожарогасителя. Ето го. Добре. Не. Това беше ненормално. Взех ключа. Yes! Нека направим сейф. Ето така. Това го оставям. И сега единствено трябва да се кача и да отключа. А какво ще стане след това, нямам никаква идея. О, не. О, не. Разкарай се. Аз защо изобщо тук се качих, като можех отпред? Къде ми е въжето? Моля? What? Моля? Човек нещо да не направи, друго ще стане. Добре, този си тръгна, я да вляза в стаята му. Какво ме подгони веднага? Добре, въжето е пъгнало в стаята му отново. Това е поне добра новина, знам къде е. Окей, дайте разумите му тук. Сега оставям това тук. Вземам ключа. И само трябва да се разкара. А, моля! А! Добре, защо ме гони навсякъде? Не, помощ! Ще ме хване! Още ме гони! Това е невиблейско! Колата ми! Усещам го как ме настига. Аааа! Голямото! Голямо! Къде е колата ми? Къщичка! Бе, какво му стана на този? Майко мило!
Може би знае, че съм на финала. Не знам. Така. Добре, пуснахме се. Да се наберем и да отключим тази врата. Така. Штрак. Опа! Хайде навътре! Браво, ево. Паднах. Оф, нищо, чакайте, поне ще си оставя ключа. И в момента сме на 18-та минута от необработеният епизод. А преди ви казах, че 40 минути се лутах. Така че представете си колко време изгубих. С това, че не снимах. Поне не ми се е случвало скоро. О, не, този ме видя. Съжалявам, братчето ми. Аз обаче влизам. И сега, както преди се стъмни май. Я. Преди тук имаше... облеклото на съседа. Същото навън си е пак същото. Лад, защо? Това са децата! Децата, които хвана в началото! Какво им е направил? Това им е празно. Няма им бомбонките. Гарвам? Освен за въжето, някой ми беше казал, че накрая ще трябва да слагам някакви бомбонки някъде. Може би е за това място, защото аз не връзвам нищо друго. Така че аз имам една бомбонка. Я да видим ако я сложим, дали нещо се промени. Защото нямам повече. А в неговата къща не съм забелязал да има. Освен тази. Може би във всяка къща има по една. Тук има лойка вече. Защо се качих отгоре? Не, не, не. Добре, така е по-лесно да вляза. Поне тук май не може да ми направи нищо съседа, я. Да! Моля? Този май мръдна! Само че една не е достатъчно. Окей! Започваме претърсване на селото за бомбонки. Отиваме да чукаме по къщите. Сега поне с... Ей, чакайте, чакайте, имаше едно място, на което ми беше нужен кроубара. За една от къщите. Така, да го взема. Да направим още един сейф, за всеки случай. Да не бъгне нещо. Така, къща номер едно. Хелуинско украшение. Така, алабала... няма нищо, кофа. Проверявам всяко едно местенце за бомбонка. Не знам колко ще ми трябват, обаче като гледам няма да са малко. Чини. Тук има алкохол. Охо, тук нагоре има нещо. Я да се качим. Преди дисках нямаше как. О, ето, бомбонка. Правилно. Трябва да проверя всички къщи сега. Имаме две реално. В себе си ли да ги държа или в колата? Айде в колата. После наведнъж да ги взема всички. Добре, първата къща я проверих. Там горе на това не знам дали няма. Ама едва ли. Това не е къща. Все пак, нека се качим да видим. Така, тук горе има кутия. И нищо друго, окей. Така. Сега. Тази я проверихме. Тук има саборетини. Тук вътре едва ли ще има нещо. Така. Ето тук има къща. Не!
Открадна ми пожарогасителя! Дай си ми го! Моля! Как става тази работа? Няма да коментирам. Ето, затова ви казах да си оставя бомбонката. Няма нищо. Окей. Тази къща има ли друг вход? Има. Той е запушен. Окей. Насам няма нищо. Само две бомбонки ли успях да открия? И то едната даже не беше в този епизод. В бензиностанцията не си спомням дали съм видял, но там прегледах навсякъде, така че да, и там няма нищо. Ага! Не, то няма да ми стигне. Олеле! Трябва на етапи да го изкачвам. Това е много високо. Не! Не падам! Добре, ей тук ако мога да се кача. Посето насам и ето тук. А, не горе. Така, добре. Бомбонк! Чудно. Имаме вече 3 бомбонки. А колко ли ще ни трябват? Може би 3 за щастие? Я да проверим. Чакайте. Не, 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 не. Ей, умуфри! Така. Сега дали ще го уцелим? О! Точно. Добре. Слагаме. Този инвестирал май се движи. Или пък не. Аха! Къде беше, къде дойде? Притеснявам се. Може би още 2 бомбонки ще ми трябват. А, тук има сладкарница или какво е това? Моля се да има повече от една бомбонка. Не съм бил. А, би имаше една къща с една подобна преграда. Това как мога да го отворя? Коя беше онази къща? Да му се не види. Четиридесет минути отново до момента. Е, в тази къща не съм бил. Сега се сетих. Да, това беше къщата с това нещо. Трябва ми ток. И вътре има хладилник, да, окей. Знам откъде да взема ток. Генератора ми? Къде ми е генератора? Тук беше? Да провери отгоре на бензиностанцията. Съмняваме, ама...
Ако не е там, не знам. Няма го. Аз не си спомням да съм го пипал. Или да е при мен. Надявам се да е при мен, ама много ме съмнява. Ох. Тази малка гадна твара съседа направо ми изтрови нервите днес. Еми не. Няма го. Сега трябва да си търси генератора. Някъде в малката му мизерна къщичка, предполагам. В хладилника, брат! Сериозно ли? Ако това не е генератора, няма кое друго да е. Няма какво да кажа просто. Поне го открих. Аз с какъв акъл изобщо погледнах там първоначално, не знам. Така. Окей. Сега предполагам... Трябва да го сложа тук. Така. Има някакъв пауър в него. Скъса ли се? Не стига кабела. Той е много късто с кабел, бе. Лошо? Добре, всъщност ако стигне до тук някъде... Мога и да успея да го забича. Я да пробвам нещо. Искам да видя дали другият е по-дълъг. Така. Ми изглеждат ми еднакво дълги. Буквално едно към едно. Оф! Какъв е този? Добре. Ясно. Ясно! Добре, че видях този процеп по някакъв начин. Ох, майко. Викам си, сяпа, какво стана? Добре, от тука вече ще стане. Сега ще мушнем кабела. Тъкно се бях отказал и мислех да приключвам без да го довършвам. Викам си, край, това е бъгнато, няма как да стане. Така. Аз тука с два кабела, с три кабела, с кво ли не се опитах. Ох, майко. Така се напрегнах заради тази глупост. Така. Добре, вече няма къде да се объркат нещата. Ето така, пускам кабела. Измислили са го хората? Ама кой да види, че има дупка в тавана? А! Добре, включихме го. Сега да го активираме. Кажи ми, че снимам. Да, снимам, окей. Така. Айде! То би трябвало вратата да се отвори и после да не трябва повторно да го таковам. Така, опа, готово. И бомбонка! Не мога да повярвам! Така, нека го изключа, че това бръмчи супер много. И сега големият въпрос. Това ли беше последната бомбонка? Защото аз вече наистина си нямам представа къде мога да открия други. Тук се сетих, защото знам, че има винаги срещу къща на съседа друга къща. Така, вътре съм, я да видим. Мора се да бъде последна. Бе, приятел, той ме плаши. Доближи се още, но не още трябва да пълня. А сега къде да ги търся? След
Не знам колко време обикараме, но този клип със сигурност няма да го кача на време. Открих, че в тази къща, в която уж нямаше нищо, има нещо. Процеп на тавана, за който ми е нужен кроубара. Така че дайте да го откъртим. Хайде де. Мога ли изобщо да го махна? А, мога, окей. Така. Добре, да махнем и това. Така. Мушкаме се тук и... И честито! Тук няма нищо! О, не! Оф. А! Моля? Близалка? Това не разбрах как се случи. Но окей. Нека има. Я да видим, това ще бъде ли последната мора ти се игра? Кажи ми, че беше последната бомбонка. Ще има пак още 90 часа да се лутам. Хора, ако видите този клип в 5 часа, не съм виновен аз, бомбонките са виновни. Така. Я да видим сега какво ще стане. Последна ли си? О-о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 -
Изчезнаха децата! Заключен съм! Той съседа е заключен... Какво стана? Това всичко е било запис? Това май съм аз между другото! Поне по косата в сянката като се гледах! Някой чука на вратата. Пакост или ла... Кумство... Това май няма да свърши добре обаче. Не знам. Много ми е интересно каква ще бъде следващата част и направо нямам търпение. Та! Той беше от съседа, поне за момента. Надявам се поредичката да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да скриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!